организация FFC и взе своята първа победа срещу изключително силен противник. След победа в FFC, той загадва, че ще бъде сериозно изпитание за всеки в тази категория. Дами и господа, Борислав Генов! В синия ъгъл е създателя на боксов клуб София Запад. Има 2 победи в професионалната си кариера, тренира усилено и заявява желание да се наложи като топ състезател в BFO до 66 кг. Вашите аплодисменти за Йордан Симеонов! Рефер на този двубой е Явор Лазаров. Здравейте, дами и господа. Тази вечер аз ще коментирам мачовете за вас. Разучаване на противника двамата състезателя. Силен лоу-кик. Опит за събаряне. Да, играта е пренесена на земя в отворения гард. Да, трябва в момента състезателят отдолу или да успее да заключи противника си над него, или да изправи с играта в спойка, защото тук не е добра позиция за него. От пълен гард играта вече минава в полугард. Ключ на ръката. И това беше този мач. Изключително красиво представяне на Владислав Генов. Това е негова втора победа на професионалния ринг. Както, ако не се лъже, и първата му беше с армбар. Победител чрез submission армбар. Борислав Генов! Така, сега без да губим време, преминаваме към втората